Протест на пощенските служители в цялата страна в първия ден от раздаването на пенсиите. Стигнали се до напрежение. И те са хора, и те трябва да живеят. Но трябва да помислят за бащите и майките си, които сме на улицата. Синдикален протест и в градския транспорт във Варна. Служителите искат увеличение на заплатите си, готови са на блокади. Разказваме на живо. Цените на горивата продължават да се повишават. С колко са се променили за последните 24 часа и каква е прогнозата на експертите? Иран вече има нов върховен лидер. Съветът на експертите избра втория син на Али Хаменей, Муджтаба Хаменей. Какъв знак е това за режима в страната? На 9 марта започват обедните новини на Нова. Здравейте, аз съм Невена Василева. Седмица на синдикални протести в страната. Рано тази сутрин служители на пощите се събраха на демонстрации пред клоновете в цялата страна. Искането им е за по-високи заплати. Денят не е избран случайно. Именно днес започва раздаването на пенсиите на възрастните хора. А във Варна протест на градския транспорт. Всичко това се случва на фона на очакванията парламента да се заеме с приемане на удължителния закон за бюджета още в четвъртък. За всичко това ще говорим с репортерите ни. Започваме с Алис Дамянова. Здравейте! Също както символично беше избран днешния ден, като първия ден, в който се раздават пенсиите, така символично и протече самия протест.